Здравейте ви отново с мен Атанас от Агресив Фит. И сега ще ви покажа една тренировка за гърди и гръб, но преди това ви показвам моята предтренировъчна комбинация. Едната част е L-фенилаланин в свободна форма, 1000 мг, т.е. две капсули. И другата част е BCA, които ще си купя в фитнеса. BCA-то са на Extend 7 грама. Идеята на тази комбинация е, че фенилаланина е аминокиселина, която служи за суровина, като суровина за производство на допамин. Фенилаланина минава в тирозин, след това в L-допа и най-накрая имаме допамин. BCA-то като група аминокиселини намаляват едновременно серотонина и допамина и тогава в тази комбинация с фенилаланина вдигаме допамина, с BCA-то намаляваме допамина и серотонина и получаваме подходящ баланс в полза на допамина по отношение на серотонина, което ни дава повече енергия и повече сила в тренировките. Така че винаги, когато искате да получите добра предтренировъчна формула, имайте предвид, че целта е да си увеличите допамина преди тренировка за сметка на серотонина. Ето ги аминокиселините, за които ви говорех. Една доза Salvation Extend BCA. Мисля, че около 7 грама се съдържат BCA в една доза. Обичам да си ги разбивам в водата, която ще пия по време на тренировка и да ги ползвам като интрапродукт. Казах ви преди малко каква е причината. Започвам тренировката за гърди и гръб с хоризонтална лежанка с лост 60 кг от 8 до 10 повторения. Тази тежест е доста лека за мен, доста нисък процент от индивидуалния ми максимум представлява. Затова започвам с 8 до 10 повторения, но по принцип пирамидата след първата серия я правя с максимум шестици, включително и за последните работни серии на висока интензивност, които просто представляват тежки шестици. Отново съм в Bobby's Gym, който за мен е най-добрият фитнес в Студентски град. Това оказвам най-вече заради уредите, които са изключително професионални. И тук визирам най-вече лежанките, защото и трите хоризонтални лежанки и полулега горната лежанка са изключително професионални. Под това имам предвид, че платформите, върху които се ляга, са достатъчно широки, за да осигурят стабилна опора на гърба и съответно по-добра стимулация на гърдите. А и самите лежанки са здрави, в смисъл като структура и изобщо като композиция. При мен проблемът е много голям с ширината на платформата при лежанките. Всъщност преди няколко месеца се наложи да тренирам в комерциален фитнес, в който бяха много тесни лежанките и независимо, че вдигах същите тежести, гърдите ми изостанаха и се смалиха. Това се дължи на факта, че самата платформа, която е по-тясна, голяма част от енергията ми отива за балансиране на тежестта, а и нямам добра опора на гърба, за да стимулирам добре гърдите. Ползвам, сега тук 100 кг шестица правя, първа работна серия, след 100 ги водя работни, след това на 105. Ползвам тъй наречения маймунски хват или хват самоубиец, тъмблес грип, при който усещам по-добро натоварване в гърдите, затова го и ползвам. Преди заключвах палеца и усещах повече напрежение в предното рамо. Тук ми се вижда и корема, но това е до някъде заради техниката, която ползвам. Събирам си лопатките, на английски shoulder blades. Трябва да са pinched, да са събрани отзад, гърдите да са изпъчени за максимална стимулация на гърдите, както и лактите, възможно най-прибрани до тялото, независимо какъв хват ползвате, каква ширина. Ето тук 110 частица. Всъщност този хват, маймунския хват, го ползвам вече на всички упражнения, откакто го започнах на лежанката, защото на всички упражнения усещах по-добро натоварване в групата, която се работи. Може да го пробвате, но трябва да внимавате. Между другото, никога не съм се затискал, никога не съм изпускал лост, но най-вероятно се случва, има такива случаи, така че трябва винаги да внимавате, когато започвате да го ползвате и може би да започнете с по-леки килограми, докато свикнете с баланса. Това минавам на горен, лек, полулек, горна лежанка, отново много професионална платформа. Повечето горни лежанки не пасват на структурата на моето тяло. В повечето фитнеси градусът не е както трябва и платформата не е достатъчно широка и ми влизат единствено в рамената,
и почти нищо не усещам в гърдите, независимо каква тежест използвам. Но тук в Bobby's Gym и в малкото фитнеси, в които лежанката е достатъчно широка платформа и направените градуси, усещам напрежението точно където трябва, точно в горната част на гърдите. Сега тук се загащих, защото осъзнах, че ми се вижда корема, но пък, както виждам, това не ме прави да изглеждам по-адекватно. Даже изглеждам на Обеликс, приличам на Обеликс от детското, анимацията Астерикс и Обеликс. Втора серия по Олекс, 100 по 6. За третата ще сложа отново шестица, ще направя с 102,5 кг шестица. Тежка си беше тази серия. В принцип мога и повече, но като цяло гледам да не претоварвам нервната система в момента. А и през годините съм осъзнал, че когато бях по-млад, когато и с по-малко тренировачен стаж, тренирах много тежко, почти всяка серия до отказ, почти всеки ден тренировки. И независимо, че имах резултати, да, може би масата, която съм качил тогава, си е струвало, но нервната система постоянно ми беше под атака, постоянно ми беше претоварена и това ми пречеше на продуктивността, най-вече в училище, помня. Ако тренирах преди училище, ако съм бил втора смяна, след това не можех да се концентрирам, спеше ми се, ядеше ми се само. Така че нервната система с годините се научих да си я пазя. Защото ако не сте професионални състезатели по фитнес, какъв е смисъла да сте скапани след тренировка и то за цената на само на едно хубаво тяло? Няма смисъл. Важното е да сте продуктивни на работното място, да се развивате и фитнесът да ви помага да сте по-продуктивни, а не да ви скапва. Сега тук на набирането отново ползвам маймунски хват. Първа серия 5 кг, втора 10, трета 15, отново шестици. Този хват ми помага да наблегна върху плътността на гърба. Ако заключа паузите, натоварването отива в латисимусите и играя за работя всъщност за ширина на гърба, което за мен не е необходимо, тъй като съм с достатъчно широка рамка и всъщност по едно време акцентирах върху латисимусите, върху ширината на гърба и просто те генетично са ми заложени да реагират много добре на тренировки и ми стават прекалено големи и се наблюдава една диспропорция. Рамената ми изглеждат малки, гърдите, всичко друго изглежда малко, само едни кифли, както се казва на жаргон. Ето тук друго упражнение за плътност. Придърпване на хоризонтален скрипец с V ръкохватка. Започна с 80 кг, шестица 85, шестица 90, шестица. Тук го превъртях този скрипец в Bobby's. Не може да сложат повече от 90 кг. В други фитнеси съм слагал до 100. По принцип, ако тренирам до отказ, мога да направя и десетка на 90 кг за сметката на много-много изтощена нервна система, което е излишно. Така че това е причината тренировките за гръб да се фокусирам върху плътността. След това последно упражнение за трапец, шръгове. Ако съм ви харесал, абонирайте се за канала в YouTube, Агресив Фит Атанас Велев, за страницата във Facebook. Наръчник за светкавично отслабване на Атанас Велев и за профил ми в Instagram. instagram.com/Атанас Велев. И чао! Надявам се да съм ви бил от полза.